Здравейте, хора! Ти разбра ли, че първото ми видео най-гръмна, брат? Верно ли? Чакай. Да, бе, много гледания. Първо видео много гледания, брат. Колко имаш? 29 показвания, брат. Смисъл. Not bad at all. Преди 20 часа. Между другото... 5 лайка, брат. И още два, брат. Стига, брат. Стига. Не мога да вярвам. Виж, тук са ме гледали 500 на някакво видео, виж какво е. Ще се абонирате ли за канала? Абонирайте се! Не виж колко гледания имам. Виж колко гледания има. Да, виж. Ще се абонирате ли за канала? Абонирайте се! Добре, аре, влизай в това в FC, че изтича време. Хоп. Днес ще играя с своя приятел, вие вече разбрахте. Той канал е Бобката тук. Не, бошката е тук. Бошката е тук. Ето проекти. Почваме. Те разбираме малко така. Нали, по принцип, защо? Ти от кога стана FC Champions, бе? Братле, честно ти кажа, днеска станах. Не, вчера станах, дето ми гръмна видеото. С 29-те показвам. Колко ви- Станах и имаше малък пак опенинг. 3 такива пакета отворих и нищо не ми се падне както винаги, защото на мен късмета ми е толкова... Рафиня добър ли е? Рафиня добър ли е, където го пакне? Я да видим Арда Гуля. Арда Гуля, е да дърга Джиго. О, добре, Арда Гуля. Ние понякога правим простоти с него. Примерно, ще видите след малко. Духчето Каспар. Да, духчето Каспар, Хари Кейн е като духчето Каспар, да ми дава през мен. Ето съм... Мебели виде. В момента мача е доста успорен. Тичай! Голя! Не, бе! Брат ми! Ски, как ще се пуснеш в Гюлеро е? Не! Ай, What the fuck? духчето Каспар! Това го видях. То го има на видеото, искам после да го видя. Между другото, аз може да... Мача между другото е доста. Yes! Чакай, бе! Yes, бе! Yes, бе! Скапа му живота. Според теб какъв е хубав гол? Я да видим нещо само. Виж, искам тичам през тебе, минава през те и само то дори да беше пауършот, аз просто бих нормален. Да, то Стивен Джерви. Да, брате. Главно тича. Значи Бервата и Мосилен! Шоя се подгържа Берва! Дай ми душа. Гайс, сега ще видите има една тактика. Гледай, кой е? Дупчето каза.
Душчето Каспар. Ето за тези простоти ви говорих. За тези простоти ви говорих, хора! Рафия! Yes! Какво? Арадже! Тичане! Ще спам. Не! Сега ти е Санса. Ето сега ти е Санса. Нищо бе, има Санса от корнера. Корнер. Шанс от корнер. Това се пуска в моя. Рафия! Рафия тича към вратата. Рафия! Коло човек! Коло! Какво става? Какво става, бе, пич? Между другото, преди... Между другото, иска да ви кажа, че той преди... Иска да ви кажа, че той преди... Иска да ви кажа, че той преди ме бие се 3-0, брат, наоколо. Той буквално... Той преди... Как вкара този гол? Аз на този почти целият бар догоре. Къде е Рафия, бе, брат? Рафия буквално не си беше да по... Лопна нападател. Опа! Не. Духчето Каспар подава към... Обен! Обен! Шкибиди! Шкибиди, шкибиди! Майко мил! Реванш, реванш! Реванш! Аре, реванш, реванш. След това може да има и на Майнкрафт видео. Обаче трябва да е... 5 минути, Това е последния лач за видеото би трябвало. Да, това е. И след това може да снимаме Майнкрафт. Да. Или пък Fortnite, брат. Fortnite. Да видим какви сме сега. Да видите как ми бъгва като на куча, брат. Обаче, брат, честно ти кажа, и спорт съм много гадни, иначе на FC Champion съм стигнал от това и на Head to Head също съм стигнал от FC Champion и на бърз атак и днеска ми дадоха 1500 от бърз атак и 2500 джема от Head to Head. Брат, ти бъжих ли се? Аз на Head to Head са... Чакай бе, брат, ти бъжих ли се? Аз на Head to Head са... Буквално Legendary ми даде 2500. Бати тъпата реклама. Това е реванш и последния матч на видеото. Дори трябва да е много бърз този матч. Рафия! Дуспа! Дуспа!
то мач трябва да бъде бърз. Опитвам се! 2 минути, буквално става 2 минути до матча. До края на видеото, защото трябва да са 12 минути. Да, знам. Не 12. 15. 15 ли? Още 2 минути. 15 ли е лимитът? Да, имаше 15. И след това трябва да си платиш, за да имаш повече. Не беше такова да слушам. Не! Добре. Защото другите имат много... Къде е Винисиус, брат? Къде си Винисиус? Той е на друга порета. Той вече отиде в... На Марс е марсианец. Той вече отиде в поретата Конго. Няма, no comment бе, брат. Една минута каси. Това видео ще бъде най-дългото в канала ми. Между другото, това ще бъде сигурно... Това сигурно ще бъде 15 минути. И не се е бавя. Между другото, ако останаме наравно пак, ако искате да направя втори епизод, реванш пак. Ако искате втори епизод, може пак реванш. Ако останаме равно, да е. Според теб, кой ще спечели? Една минута за една минута трябва да свършим начинът. Ще бъде то вече ще приведе, трябва да свърша видеото. Не. Не дева да возли 15 минути. Ето вече не минали. То колко е левита? Колко време вече го направи? What? Дисконектате. Да, знам. Еми хора, значи ще има второ видео. Така че, чао и ще има второ видео, да, така че